Едното не го яха. Предполагам, щом бои отгоре. Тук средата. Другата страна. Айде, Ови, айде! Точно на време изгоря. Айде! Изобщо не те усети. Изгоряха. Са много бавниче. Защото не трябваше бързо си на вас. Взема. Айде, Ника, искам да се изправиш. Чакай да... Айде, Ника, искам да пееш. И стихотворение. Айде, Ника, чакаме Ника да каже. Айде. Чакай. Какво ще пееш ли пееш? Айде. Изправи се ние. Айде сега едно стихотворение искаш. Едно за Теменушки. Твоето братче ли го Това направи? беше подарък за Дитко, да нямало? Кажи, това е подарък за Дитко. Яво, цукай. Айде, тук сега. Това някой да снима. Айде, снимай малко, тя снима. Ама по-добре. Айде, Ника, айде за Теменушката сега. Айде. Пролет подарнила, тя е моята майка мила. Идвам с пролет подарнила, тя е моята майка Мила. Да. Брати ми Зухарче, кукуряче, загарче. За ме жива Теменушка, тя е моята мила дружка. За ме жива Теменушка, това е моята мила. Айде, тук е пак. Ника, айде пак. Много е силно. Това си каса по отивам да взема. Големия, най-големия. Браво, деца! Браво на децата! Ще свести. Ще оближеш? Оближи, деца!